За мен е чест да бъда тук сред вас, да бъда в този хубав двор, до това безценно училище за България, до излъчването, с което е заредено това училище, с всичко това, което се нарича българско, в двора на една българска църква. И съм тук при вас, за да реализирам и надявам съм успял една моя идея. Трябва да споделя с вас, че преди 15 години посетих музея на Мадам Тюсо в Париж. Казва се музей Гривен. И там бях наистина страшно впечатлен от фигурите, от културата, от това как хората поднасят своите национални герои, и се зароди в мен желанието да направя нещо и за България, защото в този един момент в България такова нещо не съществуваше. Това мое желание се осъществи преди 15 години в къщата музей на българският писател Иван Вазов в Сопот. Впоследствие направих и негова фигура в самия музей, която не прилича на образа, който хората са виждали. Може да посетите и музея, ще я видите фигурата. Няма сега да обяснявам каква е. Но най-голямото предизвикателство е да се нарисува Левски, да се напише песен, да се напише стихотворение, и още по-трудно е да се направи като восъчна фигура. На плещите си поемам една огромна отговорност, за да представя пред вас моето творчество, което съм го започнал от декември месец миналата година. Няма да ви казвам, че за мен нямаше събота и неделя. Работата продължаваше. За сведение, който се интересува, една подобна фигура в музеите се прави в продължение на 6 месеца от 8 специалисти. Така или иначе, аз се шегувам в смисъл такъв, че дори и генен инженер да се опита биологически да присъздаде един образ, той ще се отличава от прототипа и първоизточника. Дори и близнаците не си приличат. Аз искам и съм тук пред вас да присъздам по мой начин духа и образа на Левски, да остане той за поколенията, когато младите деца влезат в стаята, да усетат учителя Левски. Бих искал да благодаря на кмета на селото, господин Танковски, за това, че от сърце приемат моето дарение. Бих искал да благодаря и на хора, които чисто сърдечно се включиха към тази моя инициатива. Това е Тони Пирянкова, тя е тук вероятно. Това е Румен Каламов, който е пред мен. Тук е шивачката, която изработи част от дрехите. И така, на добър час, дано да останете доволни. Благодарим. И вие да сте живи и здрави. Много да сте живи и здрави. Много да сте живи и здрави. Много се радваме за подаръка. Всъщност, какво ще правите? Само да видим. Няма ли нещо? Сайде, идете, чакай да я дам да ти живее. Нека да си имаме учителя тук. Пазител.
Той беше войняковски беден учител и дякон в безлюдна и тъмна обител. Но хвърли псалтира и расото хвърли, с куршум да прониже по чистници върли, че българска майка юнашка роди го, че срам и позор е султанското иго, че делото свято не ще литургия, а огнено слово пищов кремаклия. Герой, Левски мил братче, се нарича той, в робство и неволя, беден се родил, но сърцат пораснал, малкият Васил, неговите думи вдигнали на крак, беден и заможен старица хлопак, ободрил народа, в мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода.